Уважаеми приятели, имам особено съм горд да ви представя следващия, ще да кажа номер. Моля Нептуне, който имам честа да участвам, който беше снимен миналия септември. Така, ще помоля Ралица и да представи екипа, да ни така се разбрахме, пък след това ще има, ако имате въпроси... Не, ще те спаса, ако трябва, защото те замести. Не, аз мога да говоря много, но няма да кажа това, което трябва. Така че, Рали, заповядай. Добре, Ралица, благодаря. Ралица, сега просто ще представям екипа, те ще стават един по един. Искам да кажа, че когато трябваше да направим този детски филм, много се очудих на формата, защото той е съвместна продукция с EBU. 15 минути, но явно те се знаели, че ще участваме на Джо Фест. Какво е EBU? EBU, това е Европейската детска филмова академия, с която БНТ работи. И така беше доста труден процес, защото наложихме един нов, коренно различен екип, който за първи път работеше с тях. И другото много голямо предизвикателство беше, че до сега години наред филмите, които са правени съвместно с EBU, са били с едно-две дечица. Тук обаче, вие ще видите, ние се разгърнахме и направихме един детски лагер. И общо взето продукцията беше наистина много впечатляваща и като реализация, защото трябваше на децата да им е много забавно, много интересно. За 5 дена да заснемем 15 минути, общо взето беше малко като джаз, защото репетиция и се снима. Втори, трети дубъл нямахме много време. Имахме много интересна история, ако после ви е интересно ще ви кажа, но първо искам да представя режисьора Петър Гайтанджиев, с който ми изключително приятно. Оказва се, че двамата сме един след друг родени и беше много вълнуващо да се празнуваме рождения ден с децата. Ево, втори режисьор на филма. Казвам с малките имена. Тони е художничката, която направи чудеса. Явката е в една от главните роли на Бате Милчо, ръководителя на лагера. Да свърши представите, мога да влезе. Крис беше асистент режисьор, дясната ръка на Петър Гайтанджиев, първи асистент режисьор. Никога не пропускам. Зари, който сега, той е мой син, признавам си. Дойде от Германия заради рождения ми ден, обаче го вкарахме в дубльор на Филип Аврамов и на Краси Кирчев и още една допълнителна роля. Така че внимавайте, когато идвате за рожден ден, може да ви вкараме в... Един актьор с три роли. И Марта Копата. Да, Марта, да. Марта, стани. Стани Мартичка, Марта, на която и беше изключително трудно, но се справи страхотно геройски. Много благодаря. И е дъщеря ми. Да. Прекрасно. И не може да изглежда така, но екипа просто беше взаимно заменяем за абсолютно всичко. Нямаше, аз съм до тук и не се занимавам с нищо. Ако после ви е интересно, ще ви разказваме и други. На коя дата сте родена, за да не изпадне ситуацията на сина? На сина и на 12 и на 12 септември. Добре. А той на 13. Да, на 13. Няма ти казвам какво пие не става. Стига, бе, миле, бе, беше много хубаво. Аз искам да кажа огромна благодарност на Ралица, че ми гласува да доведе да съм режисьор на този проект и на всички, които бяха също съ-режисьори на проекта, защото това са хора, които не само бяха актьори, асистент режисьори, вторен режисьори, продуценти, актьори, а изпълняваха много други функции. Това е един филм направен със сърце и това е нещото, което прави работата много приятна и някакво призвание в тази работа с деца. Защото е много трудно да се работи с деца. Ние направихме един филм, който ще видите, няма да казваме за филма, да много ви хареса. Но това е в тези кратки условия на снимане, в тези далечни от дома им условия от родителите им на морския бряг.
там, където трябваше всъщност те да работят като в един снимачен екип, в един снимачен ден и трябваше да се изпълняват ролите и текста, който е написан в сценария. Този екип така даде сърце, че на децата им беше незабравимо преживяване. Това за тях е, когато ги видя, виждам ги децата от време на време, ги срещам, искаме пак да снимаме филм. Това за тях е нещо, което не е за големите актьори трудно. Трудно за тях беше нещо прекрасно преживяване. Надявам се това да се отразило и на филма и ви благодаря още нещо. Това са нашите известни лики. Аз искам да кажа, че това е кратката версия на филма. Това е 15-минутната версия, която за EBU. Ние имаме и малко по-дълга версия, но понеже... Джобен фестивал, затова сме понесли кратката версия. Иначе 20 и еди колко сме на версия е моята любима. Имаме малко проблем с звука. Какво на звука? Еми нещо малко така, ходим горе надолу. Това е историята на българското кино винаги. Но има субтитри. Да. Нещо ще се следи отгоре и ще коригира. Добре, къде ще цъкнеш там? Да. Че се надявам да... И в Мюнхен. В Мюнхен беше, но там само така е във видеобара, а и в Индонезия отива. Така че сме се разпространяли на три континента. Но за мен е изключително така, беше много приятно. Върнахме се в един наистина много... Само да ви кажа, понеже имаме около 18 версии, много ясен виновен, но съм записал не баш тази версия. Но хубаво звучеше. Защото има и, аз казах в началото, 21 минутна версия или 22 минутна. Да. И една 15 минути, която всъщност е била наистина в EBU, как беше? EBU, да. Но не беше тази. Ми в тази диск имаш 18 версии, аз просто... Чакай, сам си виновен, значи сега ще ни разкажеш какво става в следващите 7 минути. Така че има такива сцени, готини, които не сме ги сложили в този краткия вариант, които са наистина допринасят за какво се случва, как се случва и... Но пък искам да ви кажа, че пък Рали може така да ги разгъсти нещата, на който ме научил. Пешката направи нещо, как се казва, невероятно, защото имаше 5 дена да се снеме това нещо. Не знам, в Америка само да ви питаш, че спасителя няма бой, голям проблем ще стане. Бити спасител. Те бяха фотката, имаше два боя, видях. А да, между другото, той се беше закопил с буйовете, си ги беше завързал за това, за шамандурата. Да не му ходи лодката насам, там, за да мога да го снима във вълните. Това беше. Здравейте. Някакъв друг въпрос към екипа. Честно казано, до сега така екип не е идвал на нашия мини-фестивал. Обикновено ни пращат филмите, даже някои пъти и авторите ни идват и ние гледаме и се радваме. Този път има цял екип. Така че ако имате да питате нещо, питайте, защото друг път няма да се случва. Аз имам предложение до година да направите един ден, в който фестивал да се случва през деня, така че тези деца да могат да дойдат. Ами... Добете възрастния деца, че това е много силно. Удоволствие, тъй като направили, просто когато... Детска версия на джобния фестивал. Да има и детски... Растем! А, това се чува. Те
Между другото, аз благодаря тотално, защото за първи път представям детски филм. И аз се мъча да се сетя от кога не съм гледал детски български филм. Върнахме ли към детски? Абсолютно, абсолютно. И то наистина много хубав филм, което е готино, защото последните ми спомени не бяха най-хубави. Но пък наистина... Значи нещата върват към оправя. Надяваме се да наистина да има детско кино, което е... Абе, някак си да помечтаеш. И детската визия. Поне за мен е страхотно. След това извинявам, няма да се гласи с тебе, защото филма не е детски, филма е с деца. Това е както в поредицата детско-юношка литература с пъстите да връща човеки за това, не е детски. Аз мога да поспоря с теб, аз съм съгласна, че има филми за деца и филми с деца. Но този филм е по абсолютно истинска история. Това е реално, даже е сниман там, където тази история се беше случила 2 години по-рано. На детски лагер. Така че, понеже телевизията провежда лагер, историята е 99% истинска. Окей, аз не споря това, че много децата разпознаха проблема. Това направи имат детски, аз с деца. Ами да, но за всяко... Универсален, значи? Да, универсален. Така че... Детски филми не сега направи какво беше Baby TV. Това е за малки, даже не и за децата. Благодаря. Ако другото помощ, да. Тук има като дълга за версия, аз ти обещах, че ти я запишеш, ти я дам дългата версия. Страхотно. Добре. Защото нищо в дългата версия се виждат онези неща, които... Обещаваме. Добре, ще пуснем специално за... Да, когато... Може наистина следващия фестивал да има... Следващия фестивал да... За децата, да. Да, и за другото... Да всичките деца от лагера. Е, когато мисля, че трябва телията да даде. Е, тогава ще и глада пускаш в апарата. Между другото... Ползваме на реклама. За този фестивал ме попитаха наистина родители с деца, понеже наистина е късна прожекцията, както и на анимационни филми. Тоест хората попитаха, имат нужда децата някъде да го видят, така че ако сте съгласни, би било да, страхотно в фестивал. Да, ние в Кино Валайкова го оставихме, защото много го харесаха и да го пускат на детските утра, така че оставяме ви го, за нас е удоволствие. Аз ще го предложи дългата версия. Добре, добре. И след това без български скъл, без английски скъл, което е само на български и което си бара на български. Окей. Там се става. Имайте готовност да обяснявате в Америка на много на широко за тези лагери. Те имат скаути. Те имат скаути, да. Те имат скаути. Добре, това е приема като хубаво пожелание. Това е да имаме повод да обясняваме. Приема. Ще обясним. Да. Тук не е точно пиво. Добре. Още един филм или да направим цигара.